Willkommen in meinem Gründerzeitmuseum. Добре дошли в моя музей на Gründerzeit. Ich bin Charlotte von Malstorf. Следните няколко дни бяха най-опасни за мен, защото аз отказвах да нося оръжие или да облека униформа. Вместо това обличах пълтото на майка ми, обувах женски обувки и така я карах. В Deutschland, в Германия, това го наричахме Freiwild. Подобно на евреите, тогава ние също бяхме пушечно месо. Берлин беше разрушен, сградите бяха срутени, а улиците бяха пълни с отломки. И там, като пресичах улицата, си спомням как виждах, че руските бомбардировачи летят с осколъчни бомби. И те летяха толкова ниско, че ти даже можеше да видиш каската и очилата на пилота. И като завивах зад ъгъла, аз открих едно бомбоубежище. И аз влязох вътре и може би стоях около половин час. Слушах бомбите. Старата сграда тогава се тресеше. И изведнъж вратата се отвори. И 4 офицери на СС, на Schutzstaffel, влязоха вътре и това беше пехотната полиция, die Kettenhunde. И те търсеха невъоръжени момчета, мъже, старци, въобще всеки, който се крие. И ме завлякоха в полицейския участък и ме накараха да застана опрям в стената и искаха да ме разстрелят. Und die SS, те стояха на 4 или 5 метра от мен. Alle Deserteure werden erschossen! И искаха да ме разстрелят. Аз погледнах надолу, помислих си, не искам да гледам как ме стрелят, помислих си, просто ще изчакам да го усетя. Но в момента, в който погледнах надолу, аз видях бутушите на един командир. И той също ме погледна. Und wann genau bist du, Ein Junge oder ein Mädchen? В този момент аз си помислих, каква е разликата дали съм момче или момиче, след като искат да ме разстрелят, нали? Нали смъртта си е смъртта? Момче съм! Ach so. Und wie alt bist du, На 16 съм! Wir sind nicht so weit runtergekommen, dass wir schon Schule ermorden, ja? В този момент командирът се обърна с лице към наказателния отряд и им каза: не сме изпаднали до толкова, че да убиваме ученици. И този момент само това беше моето спасение. Газих твърде надълбоко. Джон, тьотите, хат гетьотите. Убиваше, вече бях убил. Господи, този език е абсолютно нелогичен. Как по дяволите се праща глагола на края на изречението? И така, в буса натоварихме 1, 2, 3, 4 часовника и тъкмо американските войничета се канаха да прекусят границата с Западен Берлин, когато... Halten Sie bitte! What? They can't stop us, man! We're Americans! Но граничната полиция арестува войничетата за няколко часа. След няколко месеца на вратата на Алфред се почука. Wir haben Grund zur Annahme, dass Sie illegale Ware an ausländisches Militärpersonal verkaufen. Wir hoffen, dass in Ihrem Interesse wir die Situation sehr falsch eingeschätzt haben. След тази случка, Алфред отново дойде при мен. Аз естествено очаквах той да е променил поне малко привичките си. Lottchen! Ich habe eine geniale Idee! Oh nein, mein Gott! Защо не продаваме часовниците директно от твоето мазе? Nein, wir können das nicht machen, Alfred! В цял източен Берлин няма нито едно по-скрито местенце. Nein, Alfred, das ist nicht möglich! Oh ja, Lottchen, es ist möglich! Nein, Alfred! Lottchen! Alfred! Lottchen! Alfred! Lottchen! Alfred! Lottchen! Alfred! И така, в действителност ние стоварихме часовниците в моето мазе. Ето тук, точно тук в този ъгъл имаше 1, 2, 3, 4 часовника. Стояха като гвардейци на пост. И
И тогава в полунощ. Лоткен. Отваряй вратата. Отваряй вратата, Лоткен! Сега пак какво? Проследили са ни. Щази. Разбиха апартамента ми. Претарашиха бюрото ми. Откриха западната валута. Утре идват у вас. Аз какво да направя? Мога да залостя вратата. Спасявай се, Лоткен, отречи се от мен. Кажи им, че часовниците са само мои. Was? Sei nicht so absurd, Alfred! Warum sollten wir beide ins Gefängnis gehen? Nein, Alfred, ich kann so etwas nicht machen! Hör mir zu. Sie werden dein Haus inspizieren, sie werden deine Polyphone und deine Pianolas konfiszieren. Nein, Alfred, du bist zu dramatisch! Lotchen! Das steht край на твоя музей! Завинаги!